Максим Ешкенази и Георги Черкин са творци, покорили не една световни сцени. Диригентът и солистът често се срещат в общи проекти. Истината е, че той помни всеки концерт, с кой диригент го е дирижирал. Аз такова нещо не мога, това е невероятно. Даже аз бях забравил и той казва, ма да, ма ние правихме концерт пред 15 години в Бургас и аз. Че кой концерт? Знае кой концерт сме свирили. Събира ги отново музиката на Моцарт. Една от най-трудните и прозрачните, както я наричат. Всеки тон си личи и мафинанс се чува и е много трудно да се докара, така че звучи много така съвършено. Няма нужда да си Пиер Болес, за да чуеш грешките. Всеки може да ги чуе и това го прави свърхопасен за нас, музикантите. Черкин получи специална изненада от архива на Държавна опера Русе. Препратка към миналото на неговия род, който е от Русе. Паднах на една снимка, която се намира в Държавния архив. Оттам прочетох малко за биографията на вашия дядо и това е снимка, обърнете внимание. Годината е 1920, когато той в училището Мъжката гимназия отсреща правят една детска пиеска, оперетка. Това е специално подготвено за вас. Моцарт, любими шедьоври, ще бъде представена на 1 април от 19 часа.